След Божия трон, Бог създаде ангелите от светлината, и те са многобройни. Бог ги е създал като силни в поклонението и във физическа форма, с цел следване на Божиите заповеди, имат красив външен вид и огромни размери, имат крила и приемат много форми. Те са безсмъртни и винаги се подчиняват на Бога. В седмото небе има Сидратул Емунтаха, близо до райската обител. Дървото бележи най-крайната граница на седмото небе, която никой не може да премине, дори ангелите. Това огромно дърво покрива всички рай и небеса. Дървото има безкраен брой клони, на всеки клон има безкраен брой листа, на всяко листо седеше огромен ангел. Коренът на дървото е в шестия слой на небето, листата са като слонски уши и плодовете му са като големи буркани. И има в седмото небе се намира свещено място за ангелите, наречено Бейтул Емамур, където 70 000 ангели се покланят всеки ден и не могат да се върнат отново поради огромния брой ангели, и ежедневно в него идва нова партида. И във всяко небе има къща, която е пълна с ангели, които идват там, за да се поклонят. И името на къщата, която е в първото небе, е Бейтул Изза, и името на ангела, който води ангелите в поклонението, е Исмаел. Мухаммад, мир и благослови на него, каза. Във всички небеса няма място от крак или дори от става на пръст или ръка, в което да няма проснат ангел или кланящ се ангел, когато дойде денят на възкресението. Все пак те ще кажат, нямаше да те боготворим така, както заслужаваш да бъдеш почитан, ако не го бяхме направили, без да сме ти приписвали партньори. Когато се покланят, те правят реда завършен и се придържат близо един до друг и запълват празнините в реда. И така Мухаммад, мир и благословия на праха му, ни нареди да се покланяме. Сега нека поговорим за Габриел, той е архангел, той има висока чест и висок статус след Бог. Всички ангели се подчиняват на Гавриил, Бог има голямо доверие в него, поради което той беше посланик между Бог и неговите пророци, свикнали да се спускат при тях с откровения. Той има 600 крила и разстоянието между всяко крило е като разстоянието между изток и запад. Всяко крило изпълваше хоризонта, перли и скъпоценни камъни от всички цветове падат от крилете му. Михаил също е архангел, кой е натоварен с отговорността за дъждовете и растенията. Той има помощници, които правят това, което той им нареди, по заповед на Бог, те разпределят ветровете и облаците по волята на всемогъщия Бог. И също така има ангел на планините. И всеки човек има ангел, натоварен да го пази по време на сън и бодрстване. И има записващи ангели, един седи отдясно и един отляво. Те са наблюдателите, един записва добрите дела и един записва лошите дела. Що се отнася до ангела на смъртта, името му не е изяснено нито в Корана, нито в автентичните изказвания на пророка Мухамед, мир и благослови да бъдат върху него. Ангелът на смъртта ще вземе душите ви, тогава ще бъдете доведени при вашия Бог. Той има и помощници, които извличат душата на човека от тялото, докато стигне до гърлото, при което ангелът на смъртта го взема в ръката си и когато го взема, той не го оставя в ръката си за повече от едно мигване, преди да бъде взето от неговите помощници и хвърлено в подобаващи му сеявани. Тези, които правят грешно в живота си, ангелът на смъртта ще вземе душите им с болка, когато ангелите ги вземат в смърт, удряйки лицата и гърбовете им. И онези, които са били праведни в живота си, ангелът на смъртта ще вземе душите им спокойно и с уважение. Онези, които ангелите вземат в смъртта, добри и чисти, ангелите ще кажат, мир на вас, влезте в рая за това, което сте правили. Тогава те се издигат с душата, ако е праведна душа, портите на небето се отварят за него, но ако не е праведен, портите на небето ще останат затворени и душата ще бъде хвърлена на земята. И там са ангелите на гроба, Емункар и Накир.
Те са отговорни за изпитанието на гроба и са натоварени с отговорността да разпитат обитателя на гроба за своя Бог, неговата религия и неговият пророк. И изпитват праведните и грешниците, те имат черни лица и сини очи и имат зъби, физическите им форми са смущаващи и гласовете им са ужасяващи. Пазител на рая е ангел, чието име е Ридуан, и пазителят на ада е Малик. Сега говорим за Рафаил, той също е архангел. Бог е над трона, и както ви казахме преди за носителя на Божия трон, че разстоянието между ушната мида и рамото му е дълго 700 години. И Рафаил е един от носителите на трона, и той ще надуе тръбата по заповед на Бога 3 пъти. Първата тръба ще бъде от ужас. Втората тръба ще бъде на припадък. А третото ще бъде на възкресението.